старшата на Бултек, съвсем Никол, след победата срещу Левски, която вече не достигна да продължите напред. Коментара ли за това, което се случи тези 40 години? В сравнение с първия матч бяхме доста по-бърбени и се умяхме да си вземем борбата в нашия кош, което автоматично не даше възможност да играем малко по-бързо в транзиция. И накрая в четвъртата част имахме шанса да имаме някакви предни успешни стрелби от лично разстояние, което отвори разликите и ни даде надежди, че можем да се борим за нещо повече, но явно тогава дойде дали напрежение, дали умора и изпуснахме съвсем елементарни пошове, които може би щяха да ни донесат изненадата в това мача. Следва пауза в първенството. Удачна ли е тя за отбора? Да устраните някои технически грешки, ти все пак отскоро работи с мачета. Да, на мен, специално за мен е много важна. Ще имаме възможност да поработим. Другата седмица ще сме 3-4 дни в Румъния за контролни срещи. Ще имаме възможност и да доста от момчета да се възстановят. Виждате, че почти всеки матч има отсъстващ играч. Има такива, които играят в колешки, така че доста на време идва. Днеска страхотна атмосфера, получи се един празник за Пловдив. Може да се каже. Да, Левски е дразнител. Дойдоха повече хора в залата. Аз се надявам на всички мачове да има такова присъствие на нашите почитатели. По съвсем друг начин се играе, по-приятна е обстановката за самите играчи. Ние разчитаме изключително много на тяхната подкрепа. Благодарим им за това, което направиха днес за нас. И надяваме се и ние да ги радваме с добри резултати.